Започваме с номер 10, където е гърмящата змия. Гърмящата змия е отровна змия от групата на кроталите. Среща се в Америка от южните райони на Канада до северните части на Аржентина и Уругвай. Познава се по тракащия край на опашката, съставен от рогови препокриващи се сегменти или пръстени, които при бързо трептене издават тракащ звук. Всеки път, когато змията сменя кожата си, се образуват нови пръстени. Звукът от тракащата опашка е опит да сплаши врага си, когато се чувства застрашена. Колкото по-възрастна е змията, толкова по-дълга е опашката. Тази змия се храни главно с дребни бозайници, а малките видове предпочитат гущери. Ухапванията са рядки, защото змията в повечето случаи трака с опашка, за да предупреди натрапниците. Храни се с различни гризачи, но яде и птици или земноводни. При ухапване имате 2 часа да стигнете до болницата, в противен случай може да е фатално ухапването. Номер 9. Мозамбикска плюеща кобра. Плюещите кобри обикновено обитават тропически или пустинни региони на Азия или Африка. Повечето от тях са дълги, достигат до 2,5 метра. Както самото наименование подсказва, тя може да изстрелва струя отрова към натрапника си. Отровата ѝ е по-слаба от на другите кобри, но тя компенсира тази своя слабост с точния си мерник. Може да оцеля един звънков лев от 3 метра. Как мислите, дали е точен мерника? Тя обикновено се цели в очите на врага си. При попадане на отрова в очите последва силна и агонизираща болка, сякаш са ви заляли с киселина. Ако намери отворена рана или място, където може да влезе в кръвния поток, отровата може да бъде смъртоносна. За щастие, видът е малко агресивен, змията напада само ако бъде провокирана или друго екстремно положение, което заплашва нейното оцеляване. Тя се храни предимно с гризачи, понякога и с поедра плячка, но това са рядки случаи. Как ви се струва? Дали бихте се закачали с подобна змия или бихте предпочели да стоите на страна? На 8-о място е индийската кобра. Тя не може да плюе като братовчетката си мозамбикската плюеща кобра, но компенсира това със своята по-силна отрова. Индийските кобри са известни с това, че са канибали. Тя освен гризачи се храни и с други змии. Много често и собствените измейчета влизат в менюто й. Освен това, не всички ухапвания са опасни за живота. Само в 55% от случаите на ухапването, змията впръсква отрова в жертвите си. А в останалите случаи тя само залъгва, че хапе отровно, но не впръсква отрова. Въпреки това, тя е много опасна змия и ви препоръчвам да стоите на страна от нея. Номер 7. Златна змия. Това е една от най-красивите змии на света, но не се лъжете, външният вид понякога лъже. Цветът е от светло жълт до ярко жълт, от тук идва и името на змията. Срещат се и светло кафяви с жълт оттенък екземпляри. На дължина достигат до 0,5 до 0,7 метра. Най-дългият екземпляр, който е бил измерен, е бил 118 см. Главата е леко копиевидна, ясно отделена от тялото. Има най-силната и бързо действаща отрова от всички видове змии в Америка. Златната змия се среща единствено на остров Кемада Гранде. Островът се намира в Атлантическия океан на около 60 км от Сантош, Южна Бразилия. Златната змия се храни изключително с птици, насекоми и жаби. Обитава целият остров от брега до вътрешността. На Кемада Гранде се наблюдава най-голямата гъстота на змии на Земята. Интересна характеристика на вида е, че женските, освен яйчници, развиват и мъжки копулативни органи и семенници. През последните 50 години се наблюдава, че мъжките намаляват, а женските хермафродити се увеличават. Как мислите? Дали скоро ще станат изцяло хермафродити? Но не ви съветвам да отидете до там да проверите, защото островът се казва Змийският остров и има защо да се казва така. Номер 6. Коралова змия. Кораловата змия се среща на много места, в планините, в джунглите, дъждовните гори, дори в пустинята. Тя е силно отровна, но не агресивна, но ако опитате да я нараните, ще се защити. По-малките видове достигат до 80 см, докато по-големите до 1,60 м. Храни се с мишки, жаби, гущери и други змии. Много хора бъркат кораловата змия с млечната змия, защото имат подобни окраски.
Но за щастие има начин да различите кораловата змия от безобидната си братовчетка млечната змия. На размер са почти същите, с тази разлика, че пръстените не са еднакви. Сега ще ви науча как да ги различавате. Ако видите червено и жълто, бягайте надалеч. Ако видите червено и черно, безобидна е. Ето как изглеждат двете змии, които биват бъркани най-често. Продължаваме напред към петото място, където е бумсланг. На дължина достига от 100 до 180 см. Окраската е различна, най-често ярко-зелена, но може да е на ивици, синкаво-зеленикава, маслина, жълто-кафява, даже и чисто черна. Отровата е много опасна, въпреки че е плаха тази змия, би ухапала за да се защити. Най-често може да я срещнете в Мозамбик и Танзания, но се срещате на много други места. Отровните й зъби са задни с външен канал. Отровата се вкарва в плячката чрез предъвкване. Тя е букет от невротоксини и цитотоксини. Според някои автори тя е най-отровната змия в Африка. В никакъв случай не ви съветвам да я доближавате, защото не искате да си имате работа с нея. Номер 4. Зелената мамба. Това е най-малкият вид мамба, на който дължината му достига до максимум 2 метра. Обаче пък за сметка на това е един от най-успешните ловци. Успехът на лова му се дължи на това, че цветът на змията и цветът на средата, която обитава, е абсолютно един и същ – зелен. Най-често зелената мамба обикаля в търсене на плячка, дърветата, тя е почти незабележима и напълно се слива с околната среда. Те са асоциални и живеят уединен живот. Нервно-паралитичната отрова е по-слаба от на другите мамби. Плашлива и в случай, че може да избяга, тя ще избяга, хапи само когато трябва да се защити. И в 70% от случаите е фатално. Номер 3. Тайпан. Средната дължина на тайпана е между 2 и 3 метра, обаче са залавени и по-големи екземпляри до 3 метра и половина. Отровата е мощен невротоксин, който убива човек за 45 минути. Обитава крайбрежни хръсталаци и редки гори, среща се в ниви и плантации. Не се притеснява от човека, на места живее близост до него. Изключително агресивна и бърза змия, когато е обезпокоена, имитира кобра. Издига предната част на тялото си и едвам забележимо раздува шия. Храни се главно с мишки и плъхове, рядко с жаби, птици и други змии. Женските са малко по-едри от мъжките, снася между 10 и 20 яйца. Активна рано сутрин, при вечер и нощем. Съвета ми е да стоите възможно най-далече от това влечуго. Номер 2. Черна мамба. Черната мамба е най-голямата отровна змия в Африка и втората по големина отровна змия в света. Само кралската кобра е малко по-голяма. Средната дължина е около 2 метра и половина, но достига до 4 метра и половина. Но не мислете, че змията е черна. Тя е маслинено-сива, а името черна мамба идва от черната вътрешност на устата. Черната мамба е най-бързата змия в света, развива скорост от 12 до 18 км в час. Отровните зъби са предни, много малки, отровата е невротоксична и е еднакво ефективна както при малките, така и при големите мамби. Как мислите, змейче колкото молив може да ви убие за минути? За всеобщо щастие има противоотрова, но трябва да се бие до 1 час след ухапването. При нейното ухапване има вариации във времето, което е нужно да подейства отровата. Ако ви ухапи по врата, главата, торса близо до сърцето, най-вероятно имате около 15 минути, за да си набавите няколко дози противоотрова. В противен случай ще започнете да заваляте говора, може да се подмокрите, клепачите ви ще натежат докато заспите и тогава настъпва фаталния край. При липса на противоотрова абсолютно всяко ухапване е фатално. Не случайно и казват целувката на смъртта. В България няма черни мамби, дори нашите змии са малко и не са в нейната категория. Но за тях ще ви разкажа малко по-късно. Ето, че достигнахме и до първата позиция в днешната класация, а това е морската змия на Белчър. Отровата на тази змия е 100 пъти по-смъртоносна от отровата на всяка друга змия. Една капка от отровата на морската змия на Белчър е достатъчно силна да убие 150 човека. Само няколко милиграма от отровата могат да убият 1000 души.
Добрата новина е, че тази змия е много плаха и трябва доста да я провокирате, за да ви нападне. Също така има малка уста и малки зъби, които пречат на отровата да проникне бързо, дори и да ви охапи, отделя отрова в около 25% от случаите. Ако все пак отдели отрова, това може да се окаже смъртоносно. Невротоксинът, съдържащ се в отровата, не само ще увреди централната ви нервна система, вашето дишане и сърдечен ритъм, той също прониква в мускулите и червените кръвни телца, което задръства черния дроб. Тези змии плуват в Индийския океан и задържат дъха си под вода в продължение на 8 часа, когато ловува. Дори може да спи под вода. Нейните жертви най-често се оказват рибари, които ловят тази змия по погрешка. И така, приятели, това беше всичко от днес и днескашната класация на най-отровните змии на планетата. Ако видеото ви е харесало, харесайте го отдолу. А ако наистина искате да помогнете, може да го споделите с приятелите си в социалните мрежи, също така и да се абонирате за канала. Благодаря ви много и до следващия път.